Тобирама Сенджо е любимец на много от феновете на Наруто. За разлика от другите хокагета обаче не получаваме супер много информация за него. И това води до много въпроси като как умира, колко е силен и разбира се, расист ли е Тобирама? Името Тобирама означава врати или пространство между две врати, а Сенджу е комбинация от канджитата за хиляда и обитавам. Тобирама се ражда по времето на воюващите държави. По това време държавите били малки и воювали за всичко като ресурси, земя и власт. Затова наемали кланове нинджи да се бият на тяхна страна. Двата най-силни клана били Сенджу клана и Учиха клана. Тобирама е второто ете от 4 и не знаем нищо за майка му, а баща му се казва Буцума Сенджу и е лидерът на Сенджу клана. Още от ранна детска възраст Тобирама и братята му се налагало да участват в цялото воюване и да рискуват животите си за оцеляването на клана им. След смъртта на малките им братя Каларами и Итама, Тобирама и брат му Хаширама решават, че нова система трябва да бъде въведена, която да предпази децата от бойното поле. Система, която би изисквала съюз на кланове. Историята на Хаширама и Мадара започва горе-долу от тук. Тобирама присъства, но смятам, че не е от голямо значение за персонажа му, така че ще пропусна по-големите части от нея. Ако искате да разберете повече за отношенията на Мадара и Хаширама, може да видите това видео ето тук. Минават години, в които Тобирама и брат му воюват с Учиха клана редовно. В една от битките Изуна бива убит от Тобирама, като Тобирама използва Флайн Крайжин, за да го победи. Хаширама предлага мир между двата клана, но Мадара отказва. Това е ключов момент от историята между Сенджу и Учиха клана, тъй като след смъртта на Изуна, Сенджу клана започва да надделява над Учихата все повече и повече, до такава степен, че някои членове на Учиха клана напускат и се присъединяват към Сенджу. И всичко е започнало от това, че Тобирама успява да победи Изуна. Когато Мадара пада в битка, Тобирама е готов да го убие веднага, но Хаширама го спира, обяснявайки му, че ако убият Мадара, другите Учиха ще продължават да искат отмъщение и така цикъла няма да свърши и завинаги ще воюват двата клана. В този момент на историята Тобирама е най-близкото нещо до расист, което може да бъде. Мрази Учиха клана, защото убиват неговите хора и ги мрази просто защото са Учиха клан. Няма нужда самия Учиха да му е направил нещо лично на него, просто ги мрази. Хаширама обаче успява да убеди Мадара да сключат мир и така е основано селото скрито в листата. Селото обаче се нуждае от лидер и първата мисъл на Хаширама е «Нека да направи Мадара лидер». Но Тобирама го спира и му обяснява, че това не е решение, което той може да вземе. Трябва да се обсъди с селото, с старейшините и с държавата. Тук Тобирама говори и за силата на Учиха клана. Споменава за слух, че колкото по-силна омраза изпитват, толкова по-силен е Шарингана им. Естествено, ние знаем, че това не е вярно, Шарингана става по-силен, когато изпитвате силни емоции, но те не трябва да бъдат конкретно негативни или конкретно омраза. Но смятам, че този слух може да бъде посочен като причина Тобирама да има малко по-различно отношение към Учиха клана и феновете да го виждат като расист. На първия съвет на петте кагета Хаширама решава, че иска да раздаде биджетата на другите селища напълно безплатно. Тобирама обаче се намесва и налага своето мнение, че биджетата трябва да бъдат продадени, а не подарени. Отново поставяйки селото си на първо място. След смъртта на Хаширама в първата Шиноби война, Тобирама заема позицията като втория Хокаге. Докато е жив, Тобирама създава няколко техники, които са толкова силни, че биват забранени. Например, Shadow Clone Jutsu, което ти позволява да направиш клоник на себе си, който наистина може да атакува. Или пък Edo Tensei, техниката, която може да съживява мъртвите. Или пък Flying Raijin, който е буквално мигновенна телепортация. Сигурен съм, че повечето от вас знаят как работят тези техники, но все пак имам видео, в което обяснявам абсолютно всичко за Edo Tensei. Друга техника, която Тобирама създава е взаимно умножаващите се експлозии. Като използва съживено тяло на Edo Tensei може да направи специални хартиени бомби, които гърмят и се умножават всеки път, когато гърмят, създавайки почти безкрайен брой експлозии. Ролята на Тобирама като втория Хокаге е много ключова за успеха на селото. Нека само си представим как е изглеждала Коноха по това време. Коноха е била направена от множество кланове, които с десетилетия са се били помежду си и сега изведнъж трябва да живеят на едно и също място. Първият им лидер, човека, който успява да основе това село, сега е мъртъв. И следователно Тобирама, като втория Хокаге, има за задача да сплоти народа до такава степен, че хората да ценят селото си над клана си. Точно за това той създава множество институции, като например Академията, място, където деца от различни кланове могат да учат заедно. Амбо,
организирани специални части, които работят за доброто на селото. Чунин изпитите – начин, по който генините да покажат на какво са способни и да получат по-висок ранг. Отделно чунин изпитите действат като едно голямо събитие, което събира цялото село на едно място и ги сплотява малко или много. Аз лично го оприличавам на голям футболен матч. Тези негови институции са толкова успешни, че бързо другите села ги приемат и основават собствени академии, амбота и чунин изпити. Тобирама създава и полицията на Коноха, която оставя изцяло на Учиха клана. По този начин те могат да фокусират енергията си към нещо полезно за селото. И тук идва въпроса, расист ли е Тобирама? Ами не. Тобирама сам казва, че не е имал нищо против Учиха клана. Даже един от подчинените му е Кагами Учиха, един от предците на Шисуи. Той обяснява на Саски, че неговата задача е била да накара хората да обичат селото повече от клана си. И Учиха клана са хора, които изпитват много дълбока любов. Проблема е, че много рядко тази любов е била фокусирана към селото, а не към клана им. Ясни примери за Учиха, който обича селото повече от клана си, са точно Кагами и Итачи. Много фенове са останали с впечатлението, че когато Тобирама посещава Райкагето и бива нападнат изненадващо от Гинкаку и Кинкаку, умира там. Макар и тази атака да го оставя ранен, той оцелява. По време на първата шиноби война, Тобирама и тримата му ученика Хирузен, Кохаро и Хомура, както и Данзо, Торифо Акимичи и Кагами Учиха, биват заградени от врагове. По-конкретно от Кинкаку и неговия отряд от 20 S-клас нинджи. Хирузен предлага да остане и да ги забави възможно най-много, докато другите избягат. Тобирама обаче отказва и настоява, че той ще остане да ги забави, докато другите бягат. Преди да го оставят, той провъзгласява Хирузен за третия Хокаге и умира от ръцете на Кинкаку. Освен че Тобирама е любимец на много фенове, той е изключително важен за историята на Наруто и конкретно за историята на селото скрито в листата. Той е човека, който сплотява народа и ги кара да се чувстват като част от село, а не част от сбор на кланове. Колко е силен Тобирама? От малък Тобирама е бил сензор на нинджа. С времето става толкова опитен в това, че може да усети врагове наоколо само когато докосне земята с пръст. Също така виждаме, че може да усети чакра, която е много далеч от него. Говорим държави разлика от него. Или пък да разбере от какво потекло е човек само когато види чакрата му. Тобирама е считан за един от най-силните нинджи в историята. Данзо казва, че когато той е бил Хокаге, никой не е можел да се сравнява с него. Известен като най-бързото шиноби по неговото време, той може да облепи противник в хартиени бомби, без да бъде забелязан. Има много чакра. Виждали сме го да телепортира Минато и Наруто, докато са в биджо формите си едновременно. Също така успя да напука цялата сграда, в която беше, само като вдигна пръст и фокусира малко чакра. Тобирама може да използва всички 7 основни чакра трансформации – огън, вода, светкавица, земя, вятър, йин и янг. Като е известен най-вече с водните си джутсута. Той може да използва водни техники без дори да има натурална вода около него. Може да прави водни стени, дракони и прецизни строи, които посичат противниците му. Освен че е бърз по принцип, може да използва и Flying Raijin, който му позволява да се телепортира до различни печати, които той е поставил. Естествено, има опция да използва и Edo Tensei и да прави тези многократно умножаващи бомби. Макар че реално никога не сме виждали Тобирама да използва Edo Tensei. Относно формите на Тобирама е много трудно да ги скелнеш спрямо други герои, защото те са две форми. Живия Тобирама, който не сме виждали да се бие, и мъртвия Тобирама в Edo Tensei. Проблема с Edo Tensei Тобирама е, че се бие с изключително силни противници. С Джубито, с Мадара и дори с отборниците му още не са слаби, като говорим за Наруто, Саске, Хаширама, Минато, Хирузен. Поставяйки го до такива изроди е много трудно да разберем колко точно е силен. Със сигурност е много силен, със сигурност заслужава да бъде Хокаге, но къде точно е трудно да се каже. Имам видео, където подреждам хокагетата по сила и го поставям над Хирузен и под Минато, така че ако това ви интересува, може да го погледнете. Но спрямо други герои ми е трудно да го скелна, просто защото го виждаме да се бие само срещу Джубито, където прави много впечатляващи неща, но в крайна сметка губи. Не мисля, че има нужда да говоря за Тобирама, който Орочимаро съживява, тъй като той очевидно не е близко до силите на истинския Тобирама. В общи линии Тобирама е един много впечатляващ герой, много ключов герой за историята, който за жалост не сме виждали чак толкова в самата манга и в самото аниме. Повечето информация за него е просто разпръсната от ляво и от дясно в мангата, някой споменава нещо, някой казва нещо, някой разказва някаква история, примерно Хаширама си разказва историята и Тобирама там е просто в страни, така че нямаме много информация за него. Интересен факт за Тобирама. Тобирама е единственото Хокаге, което никога не сме виждали да носи Хокаге шапката.
Благодаря страшно много на членовете, които ме подкрепят и ми позволяват да правя това, което правя, означава много повече, отколкото си мислите. Това видео се забави с няколко дни, защото правих това, което виждате зад мене, и тази стена искам да я облепя с манга панели. Така че влезте долу в Дискорда, ще оставя линк в описанието. Там някъде има канал, където може да пратите вашия любим панел от Наруто, който рано или късно да залепя там. Смятам да лепя по един панел на видео, започвайки от следващото видео. Това беше от мене. Чао, чао!